на жените да заченат, но вие трябва, когато се родят децата, да приготвите кеша. Ще изберете от най-хубавото пшенично зърно, да бъде озряло. Ще го смелете на едър камък. Ще сложите в голям съд мълчана вода. И когато водата заври, ще прибавите смелото зърно, което трябва да измиете 9 пъти, за да бъде чисто като сълза. С пресъздаване на легендата за Кишкека стартира таз годишното издание на празника, посветен на ястието в село Радилово. Той бе открит от кмета на селото Благой Харизанов. Благодаря на всички, които участват в днешния фестивал за 12-та поредна година, утвърден вече в национален мащаб. Добре дошли на днешния празник. Пожелавам на всички участници и гости здраве, на вашите семейства, успехи творчески и житейски. Бъдете живи и здрави и Бог да пази България. Своя поздрав към присъстващите отправиха също кмета на общината Йордан Младенов и председателя на общинския съвет доктор Николай Пенев. Скъпи приятели, позволете ми да ви поздравя по случай 12-та годишнина от фестивала на Кишкека. Да благодаря на читалището, на читалищните дейци, на всички вас, че продължавате да пазите тези традиции, които са завещани от вашите родители и прадеди. Прекрасното село Радилово е златно селище от исторически и културният живот и фонд на България. Честито, радиловци! Желаещите имаха възможност да опитат от ястието кешкек, приготвено в ранни зори в Радилово. След това за гостите бе подготвена специална фолклорна програма, а в следобедните часове бе показана и специална музейна сбирка с автентични радиловски носии.